В началото, когато човекът бил току-що сътворен, той, бидейки образ Божий, не допускал нищо неразумно нито в мислите, нито в живота си. Мислите и движенията му били правилни, понеже той бил просветен от божествената благодат. Обаче, след като човекът бил преластен и скъсал връзката си с първопричината на всесъвършенството, по личността му веднага бил нанесен съкрушителен удар и началната простота била наследена от сложността. Именно по такъв начин неразумното начало взело мястото на разумното. От този момент насилието на неразумното начало развратило всички сили на човешката личност и произвело страстите в света. И сега помислите и действията на човека се раждат не на основата на действителната необходимост, но от лошите привички и от навика в тази страст, която господства в човека. Всяка неразумна мисъл или енергия се явява страст, защото се привежда в действие не от разумни закони или по необходимост, но се ражда от скотска и бесовска поход. Началото на страстите следва да се търси в неправилното използване на разсъдъка, което на практика влече след себе си злоупотреба с всичко останало. Такава поквареност е неразумно подействие начало и подлежи на обвинение не само от страна Божията правда, но се осъжда и от човешкото правосъдие. Затова и съществуват съдилища и затвори. Трите страсти и сполини, както ги наричат светите отци, са сластолюбието, сребролюбието и тъщеславието. Ако те наделяят човека, раждат три достойни за себе си тирани – безгрижието, забравата и нехайството, които на свой ред поразяват силите на душата и ума.